Проси. Котка ти се бие. Чакай, чакай, викне, викне, викне само. Проси, проси. Проси. Мама, проси. Ела. Ела, мичето ми. Чакай. Пази котката навътре. Стой. Малко ще гледаме така. Хайде. Покажи котката по-близо, но да не е обраска. Що си? Пусни и не, аз ще държа. Чакай. По-високо ще ти по-долу. Дръж едната. Ти че ста се влиза през една дупка. Не има маменце, не бой се, синка. Тя не, въобще не обръща внимание. Пази котката да не излезе навън. Какво направи? Котката да се дуе. Роси. Ай. Викни Роси натам. Роси, ела. Давам. Роси, я виж тук. Виж, синка, имаме си котенце. Роси. Я виж котенце. Мария. Мария, не бой се, мамец. Ама Руси е добра. Браво, Руси. Браво, мил. Мария, не бой се.